научи. Нещо много хубаво. Не, срам те. Кажи да си живо. Браво! Айде ти си следващия. Честит рожден ден, Лора, да си жива и здрав. Браво! Честит рожден ден, Лора, да си жива и здрава и да слушаш много мама и татко. Браво! Браво! Айде, Сашко, давай. Честит рожден ден, Лора. Само това? Да. Айде, нещо оригинално. Happy birthday to you. Браво! Толкова на английски. Айде, нещо Честит рожден ден, Лора, да си жива и здрава и много честити в първи клас. Калинки, айде и ти още веднъж. Още веднъж, Калинка. Заповядайте, нещо по-дълго. Някакво друго, да. Нещо за приятели, за гаджета, за подаръци. Да има най-много гаджета по 100 гаджета. Да има. Да имаш най-много приятели в училище. И по 100 гаджета на ден. Нещо да ти пожелая, например, мама. Лори, честит рожден ден. Я да видим тук. Честит рожден ден, Лори, да растеш умна и хубава. Браво! Лорче, я да видим, че вече не е.